Аз съм на 37 години и вече не се срамувам от неща, от които се срамувах преди години. Не се срамувам, че не съм омъжена. Преди време се чудех дали нещо не ми е наред, но сега осъзнавам, че просто не съм направила компромис, нито със себе си, нито с избора си на партньор и няма да го направя, защото всеки път, когато съм правила по-големи компромиси от тези, които съм смятала за редни, не е било за добро. Не, нямам деца и не се срамувам от това. Това не ме прави по-малко жена, по-малко достойна или по-малко завършена. Обществото се опитва да ни наложи, че ние, жените, трябва да имаме деца до определена възраст, докато все още сме годни и все още ни искат, защото след това ще е твърде късно. Но истината е, че това са ограничаващи вярвания на поколенията преди нас. Нашите майки и нашите баби са живели спрямо тях. Но ние имаме избор. Много жени имат деца след 40 години, просто защото те искат да изградят финансова стабилност. Искат да са сигурни в себе си и в партньора си, преди да предприемат подобна крачка. Да, хубаво е да имаш деца, но е важно с кого ги създаваш. Не е добре да имаш деца с кой да е, просто защото хората ще говорят, ако нямаш. За съжаление, наблюдавам твърде много хора, които правят деца и след това ги изоставят или ги отхвърлят с лека ръка. Ако някога имам деца, искам да ги създам с човек, който има подобни възгледи на моите, който има подобни разбирания за живота като моите, който иска да гради стабилна основа. Защото само така едно дете може да израсне щастливо и уверено в себе си и в семейството си. А това след това се отразява на по-нататъчния му живот. И да, казвам го от личен пример и от много примери около мен. Не се страхувам от това, че някои от връзките ми не са се получили. Не съм се провалила, просто съм се учила. От хора, от ситуации, от себе си. И да, сега знам по-добре. Сега знам какво мога да толерирам и какво не. Пуснах очакванията на другите. Не живея за да бъда харесана. Живея за да бъда себе си. Тук и сега. Правя това, което е добре за мен. И няма нищо лошо в това. Живея сама. Научих се да съм си достатъчна, не се плаша от тишината, защото тя ми дава сила. Ако те допусна трайно в пространството си, трябва да ми докажеш, че ти ме уважаваш и цениш, че уважаваш времето и присъствието ми. Това е много важно за мен. Иначе по-добре да сме сами. По-добре сама, отколкото зле придружена. Има ли неща, от които